Днес ще се срещнем с нашият първи победител, за да си получи познатият BMW автомобил от кампания номер 1. Изключително развълнувани сме и хайде да го посрещнем заедно. Здравей! Много ми е приятно да се срещнем. Как се чувстваш? Ами супер, много развълнуван и щастлив. Ще ни разкажеш ли няколко неща за себе си? Да, казвам се Ивайло Василев, на 28 години от Пловдив. Това, че си на 28 години означава, че имаш книжка, нали така? Да, точно така. Имам книжка вече от повече от 10 години. Браво, значи ще си караш с много кеф новия автомобил. Абсолютно. Как разбра за Юроброс? Ами от реклама във Фейсбук. Харесах си една много стилна микрофибърна кърпа за автомобил. С тази кърпа за автомобил си спечели нов автомобил. Да, точно така. Понеже платих с карта, това ми донесе още 100 точки. И кърпичката 25. И с 125 участие си спечели нов автомобил. Да. Ти си един от нашите първи клиенти. Малко след старта на нашата кампания си направил поръчката. Точно така, да. Печелил ли си до сега някакви други награди? Не, никога. Това е първата такава. Супер! Заповядай! Благодаря. Супер готина, бих казал. Вече мога да ти дам и ключовете, да я запалиш. Заповядай. Благодаря. Безаварийно каране ти пожелавам. Много благодаря. С късмет и с здраве да си я караш. Вярваш ли, че можеш да я спечелиш? Ами честно казано, не. Еми супер, мърк. Красив спойлер. Як пакет. Яки джанти. Точно като за BMW. Аз в момента имам BMW, но то е доста по-старо. В момента това ми се вижда като космос. Изключително стилно и агресивно. Как се чувстваш, след като вече си взе наградата? Ами, много радостен. Съм под въздействието на емоция. Какво би казал на хората, които не са взели участие в кампанията на Юроброс? Призовавам всички да се включат в втория giveaway на Юроброс, защото и те, може би, като мен, не са очаквали и не очакват да спечелят такава награда, но мечтите се сбъдват и ето аз получих своята и съм изключително щастлив от това, че имах късмета да се случи това. Сега ще участваш ли за следващата кампания? Ами при всички положения, след като един път ми се случи, защо ми се случи и втори път? Разбира се. Благодаря на целия екип на Юроброс, че организират такъв тип giveaway кампании. Аз съм първия победител на Юроброс, но следващия може да си ти.